Само за три спектакъла 9000 зрители гледаха мегапродукцията на националната опера «Лакме». Международният оперен фестивал «Афродита» е създаден преди 10 години и на неговата сцена пред средновековната крепост на пристанището са гостували най-известните оперни трупи в света, сред които Мариински и Болшой театър, Арена ди Верона, театър Виелки Варшава и оперният театър на Триест. Всички ми задават въпроса, как един малък град на един малък остров може да организира такъв международен фестивал, който да си извоюва име по цял свят. Преди около 10 години се роди идеята, че може би е добре да се създаде нещо, което да има и международно значение в културата. Така че когато направихме предварителното проучване и подготвихме всичките документи, ги представихме на Министерство на културата и те нямаха никакви доводи да ни откажат. Отпуснаха ни бюджет от 300 000 евро. Следващата ни стъпка беше да се обърнем към частните фирми, които заради сериозната подкрепа от страна на държавата ни осигуриха още 200 000. През годините успяхме да изплатим подвижните конструкции на сцената и местата за публиката, които се строят специално за фестивала и вече можем да кажем, че днес бюджетът е 1 милион евро. Кръстен на дъщерята на скулптора Пигмалион и неговото творение Галатея, Пафос е бил столица на Кипър в продължение на 7 века. Градът е в листата на ЮНЕСКО и е наречен съкровищницата на острова заради историческите си и културни паметници. Около мита за раждането на Афродита са се появили различни места, носещи следи от древногръцката богиня на любовта и красотата. Цялата тази мистика, преплетена с история и красива природа, я превръщат в мечта на дестинация. Като бивша английска колония, Кипър е запазил обратното движение, различните контакти и богатите английски туристи. Реалните жители на Пафос са 45 000, а през туристическия сезон стигат до 120 000. Причината да поканим вашата национална опера тази година е, че тя има много добро име в музикалния свят. Миналата година тук гостува госпожа Фандъкова и Пламен Карталов. Тогава представихме италиански спектакъл на Мадам Бътърфлай. Пламен Карталов ни помогна с много ценни съвети за постановката и аз бях много впечатлен от неговите знания и професионализъм. Аз бях сигурен, че мога да разчитам на този човек и на неговите фантастични познания в това изкуство. После всичко стана съвсем естествено, когато дойдох в София, той ми показа лакме и аз бях много впечатлен. И когато се върнах тук, казах, това е следващото заглавие. За обречената любов на индийската девойка Лакме и английският войник Джералд оживя за три дни на острова на боговете. 30 спектакъла със сигурност вече съм направила за тази роля. Че може би и повече, не знам. Този купчина съм с две копчета тук. Какъв ти е проблемът? Това сега ще го закупчавам ли в момента? Ако харесвате така-така... Така ли да остане? Разкупчавам. Мисля, да. Добре. Служи е шапката. Така? Да, добре. Пламен Карталов превърна получилата популярност в съвременния ни свят от реклами и филми, интимна и нежна музика на Делиб в зрелищно и монументално произведение. Това не е театър. Навън спектакъл е малко по-различен, когато е открито, така че концентрацията е върху други неща. А тук потентата може би е 45 градуса. На 40-метрова сцена и 4 нива на действие по 10-метровата стена на средновековния дворец, сред декора на огромни колони, слонове, топове, кули, божества и факли, под диригентската палка на Франческо Роза, над 200 певци, балетисти и музиканти създадоха един нов, приказно-романтичен свят. Най-голямото предизвикателство, което сами ни създаваше и проблеми, беше как замъка ще заживее по един нов начин в либретото на творбата, както всички знаем, една интимна и една типично по-френски любовна история, свързана с трагичната съдба на главната героиня. Моята задача като режисьор беше този замък да получи един нов живот, да му седе една нова виталност, защото до сега, в последните 10 години, замъкът е стоял като един фон. И тази историческа крепост сега трябваше да получи една нова драматургия. От друга страна, откритото място и близостта на вълните на
Средиземно море, на няколко метра от артистите. Така създаваха един друг извор на вдъхновение. Излизането на силен вятър, вече това малко обърква нещата, но артистите показаха една такава огромна издръжливост, че вятърът беше част от поклащата се джунгла, защото първото и трето действие се развиват в джунглата на Индия и това даваше част от един друг привкус на драматургията. Откритото пространство създава една неповторима атмосфера, в която сюжета на произведението се разтваря в реалността и всичко, което те заобикаля, става част от действието. Но 40-градусовата жега, влагата, която влияеше не само на гласовете и инструментите, но и промени финала на постановката, вятърът, който допринесе за драматизма на действието, бяха само част от многото предизвикателства пред целия екип, не само по време на репетициите, но и на представленията. На това обаче се дължи и факта, че най-големите критици на оперните спектакли на открито ще срещнете повече сред музикантите, отколкото в публиката. Аз не съм привърженик на операта на открито. На открито си зависим от много фактори. От времето, от вятъра, от самолетите и дори от въздуха. И дори в Арена Диверона, който е един типичен театър на открито, не можеш да усетиш музиката изцяло. Операта е писана за затворни пространства. Някой може да ме критикува, че говоря така, но това е истината. На открито ние правим максимално това, което е възможно, но не можем да пресъздадем онова, което ни се иска. Летният спектакъл, който стана много хубав, има основната роля да забавлява. Той ни кара да изпитваме радост от тази фантастична музика, но има нужда от още по-голяма концентрация. Защото не е с онази грандиозна музика, прилягаща повече за открито. Макар че като се замисля и операта Аида е интимна, дори триумфалната сцена от дуети, терцети и арии, в които се говори за звезди, небе, любов. Музиката се възприема от зрителите по един и същ начин. Тя има своето послание и независимо къде го слушат, на открито или на закрито, хората го разбират. За нас, музикантите, е по-различно, защото трябва да се приспособяваме. Звученето е друго, трудността да чуваме помежду си. Хората е на голямо разстояние. Такива са проблемите, но музиката си е музика, независимо от мястото. Българите са изключително отговорни и големи професионалисти. Мотивацията е именно в това да се доказва винаги, като че ли се започва винаги от начало, да се доказва винаги нашето голямо умение да се справяме при всякакви условия с всички трудности, които нашата работа може да ни постави като изпитание. Добро дошли! За първи път премиерата бе открита от президента на Република Кипър и от кмета на Пафос. Присъстваха министъра на образованието и културата, кметовете на останалите градове в Кипър и духовни глави от православната църква. От българска страна не дойде нито един политик. Учудващо бе и отсъствието на посланника ни и представители на дипломатическия корпус. Информация за трите спектакъла все още липсват в интернет страницата на посолството ни. Фестивалът в Пафос отдавна е обявен за едно от най-големите културни събития през годината в Кипър. Но с постановката на Лакме, той обърна погледа и на световната музикална критика. Един от специалните гости, музиковеда Андреа Мерли, от престижното италианско списание Опера нарече спектакъла на Карталов впечатляващ и изключително успешен. Той не скри и възторга си от гласовете на Диана Василева, Георги Султанов, Петя Иванова, Петър Найденов и Бисер Георгиев и сподели, че двата състава са абсолютно равностойни. Надявам се, че тези големи оперни млади таланти с толкова хубави гласове ще могат, като техните знаменити предшественици, да дойдат в Италия и да израснат като артисти и да се развиват в едни международни условия. Аз се надявам, че след тези спектакли на Лакме, които бяха представени в Кипър, след като България вече членка на Европейския съюз, националната опера ще може да изнася своята продукция и в Италия, не само както досега в мащабните си турнета в Япония. Аз виждам в този международен обмен между Кипър и България един трамплин за всички точки на Европа. Хубаво е, че от този спектакъл всички ще разберат, че у вас се създава култура на много високо ниво. Преди всичко сега, а не в миналото. Цените на билетите се движат от 35 до 80 евро и се продават месеци предварително в пакети за почивка, а в последните години продажбите се осъществяват най-вече по интернет. Така от години любителите на операта от цял свят планират отпуските си около този фестивал. Част от публиката пристига и от други градове на Кипър.